Уважаеми пътници, говори командира на полет 34 с машината на времето, Драгомир Драганов. Колкото и нескромно да звучи, отново ще ви издигна на висотата на неописуемото удоволствие, но за съжаление полетът ни ще продължи само 60 минути. Моля, заемете местата си и затегнете предпазните колани. Нямам съмнение, че ви предстои турбулентна радост от срещата с специалните пътници на борда. Карам, варам! Пак ще ви приземя в годините, когато от всички изкуства за нас най-важно беше киното. Но преди това ще ви разходя в безоблачното небе на детските спомени и с удоволствие ще дискутирам с вас вечната тема за приликите и разликите между поколенията. Помните ли тази песен? Помните ли как ви звучеше тогава, когато с детския си акъл гледахме детския сериал «Войната на таралежите»? И как ви звучи сега, когато щем не щем ставаме вече само за ролите на бащите, майките, дядоците и бабите? А как ли звучи на тези, които днес са на възрастта на героите от филма? Питанки, питанки. И колко ли още време ще се намира по някой като мен да я пуска по телевизията? Забравимият детски глас от песничката на таралежите е на изумителната Надя Милушева, известна още като Спаска Спасова, Фани от Федерация на Дин астронавтите и още много незабравими роли. Специално за днешното ни предаване Надя пристигна от Атина, където живее от близо 20 години. Специално от Лондон пристигна Тодор Транкаров, незабравим като рицаря шахматист Валери и като Тони от Горе на черешата. Посрещаме ги заедно с днешната киносензация, световен шампион по карате за юноши Мартин Паунов, който мечтае за Оскар и напълно го заслужава. До кога ще има зрители за сериала «Рицарят на Бялата дама», който съм решил да ви припомня заедно с порасналите деца актьори в него? Какво превърна в хит румбата Аз и Роналдо, случаят Кюри и случаят Тесла, според един от главните герои? Да, днес ще си говорим за детските телевизионни филми и техния живот във времето. И в студиото ни, освен две поколения телевизионни звезди, вече се срещнаха и двама стари приятели, които не са се виждали от колко? Повече от 30 години. Току-що се опитахме да ги сметнем около 33 години. Уау! Има, няма. И сега ще взривим ефира с една много дълго пазена тайна. Марти, когато беше на твоите години и играеше в Рицаря на Бялата дама, Тодор нямаше конкуренция сред мъжете актьори в българското кино и българския театър. Ученичките, когато минаваше край училищните дворове, пищяха, докато им паднеше гласа и започнаха да ръмжат като мечки. Но имаше едно единствено момиче, което не беше влюбено в него. И това е Надя Милушева. Признай сега, истината останала зад кадър на снимките на сериала. С най-голямо удоволствие ще се опитам да ви разкажа каква е самата действителност. Тя е зад кадър, естествено. Но истината е, че аз бях влюбена де-факто в Митко Ганев, който играеше Тото в нашия филм. Главният му конкурент, бореца. Така лошия. Да, лошия. В лошия бях влюбена аз. И маляка всъщност от Войната на таралежите.
аз бях влюбена в Митко Ганев. Той беше влюбен в Елена Шерцел, Бялата дама. А Пепи Бореца от нашия филм беше влюбен в мен. И така... След малко ти ще кажеш кого си бил влюбен. Гледай сега тя какво направила с детския си акъл. Естествено, любовта ми беше тайна, скрита. И аз реших по някакъв начин да я, изразя. Написах на една бележчица «Обичам те», три удивителни, и я мушнах в снимачните дрехи, в дънките, с които играеше маляка, с едни такива жартиери тук. Тиранти. Извинявайте. Мушнах я в джобчето на дънките му, тая бележчица. И чакам, чакам резултата. Но в един момент ме досрамя страшно. И в гардеробната имаше една Леля Петрана, тя ни държеше дрешките в гардероба. Тя вече готова за снимки, носи дънките на Митко. Аз в последния момент съжалявам за това, което съм направила и ме хваща срам вече. И креща, викам, Лело Петрано, спри! Тя вика, какво спри, бе, това са на Митко дънки? Викам, не спри, дай ми ги бързо. И започвам да джоба аз. И тя вика, какво пребъркваш? Намери бележката, прибрах си я и така моята любов към Митко остана. Това е една недоизказана история за мен, несподелена до сега. За първи път я чувствам. Но и точно, как ще ви го чуеш? А коя беше твоята несподелена любов от снимачната площадка? Аз не мога да кажа, защото аз бях доста мъничък тогава. Бях все пак 12 годишен. И още хормоните не бяхате на лафи? Не бях, някак си. По-ме интересуваше, че се запознах с нови приятели, които бяха по-голями от мене. Учиха ме да правим щуроти извън камерата, извън снимачната площадка. Имахме... удоволствието беше, че те третират като холивудска звезда. Всяка сутрин идваше такси пред къщи, взимани, качени на снимачната площадка, защото повечето от... по-голямата част от филма снимахме горе на Витоша, в една хижа. Това беше интерната, да. Ако си спомняш. Да, да. И качват ни горе, вече ние сме последните, всичко е наредено, камери. Предварително са ти казали кои епизоди ще се снимат на деня. Ти си си научил всичко, правим няколко репетиции и почва да се работи. Ти си отишъл да работиш. Когато имаш време да играеш, играехме. И беше някак си такова. Сега правихме някакви купони, особено като бяхме там в Кюстендил. Но... За другата част от снимките. Да, за другата част от снимките. Лупия термалика всъщност е... така, с старите разкопки, да, горе. Лупия термалия е фактически крепостта. Крепостта горе. Която е в Хисерлъка, която е много стара, древна крепост, от времето, когато... Михаил Шишман. Михаил Шишман, чакай да не се изложа. Аз във филма знам всичко, сега вече съм позабравила. Да, така че... А всъщност, да, като влязохме вътре в всичките тези пещери, нали, да търсиме съкровището на Михаил Шишман, там, дето влязохме в складовете на хранителни стоки, това пък беше на цар Самуил в... Това е обоза на Михаил обоза Шишман. На Михаил Шишман, да. Уж. И една тайна да разкриеме сега вече. Можеме. Може. Предполагам. Пещера няма. В Кюстендил нямаше пещера. Значи, всичко е измислено, да. Всичко е измислено. Пещерата е от стиропор. Цялата тая история. Кой я беше правил? Гений. Бяха я направили, да. Бяха страхотна. Тя въобще не личи, че е пещера, която минаваше над една рекичка. Мъничка, мъничко поточен. Това бяха за външните снимки, които бяха направили в Бояна. И да, и през нощта. И пускаха, как се казва, този азот. Газ. Азот. За да прави, течен азот, за да прави пушек и да бъде мистично. Мистично топла термална вода, нали, минерална. Марти? Да. Забавно ли ти е да слушаш ами, да, тези това е отделен филм, това си истории, съвсем отделен филм, така поне като слушам. Особено любовните сюжети, които са се развивали, да. Няма да те разпитам за любовните взаимоотношения на твоята снимачна площадка, защото филмите с твое участие са прекалено актуални и да, може да... А и аз нямам какво толкова да ти кажа, защото просто гледам по явно по-различен начин на тези неща. Може би времето, нали, тогава и сега е доста по-различно, но аз съм се занимавал с актьорско майсторство и преди това и някак си, като съм на снимачната площадка, винаги съм гледал само какво да репетирам, как да го направя, как да го заснема. Ма, и не трябва. Съм... И аз като съм на снимачната площадка, изобщо не мисля ама, за любов. Ама вижте пък колко интересни истории се разказват. Нали? Да. Не, какво той живота, може да събуди... той живота продължава. Какво може да събуди любопитството на един днешен
все още тинейджър, към детското кино, на което са се радвали твоите родители? За тинейджър като цяло не мога да говоря. Ти всъщност каза, че не си гледал Рицаря на Бялата дама. Не, не съм. Но само си чувал за него. Да, само да споменем, че и ние не сме гледали негови филми. Със сигурност. Нарочно. Драго ще кажеш защо, за да не дойдеме предубедени или не знам защо. Но аз ще гледам всичко от тук нататък. Добре, добре. И той обещава, между другото. Да, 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 със сигурност, със сигурност, след като знам и тези истории. И все пак, може ли нещо изобщо да провокира любопитството на днешното поколение тинейджери към детското кино, детските телевизионни сериали, на които са се радвали? Според мен може, аз разбира се ще говоря лично за себе си, не мога да говоря за цяло едно поколение. Всеки е различен, всеки го интересуват различни неща, но като имаме предвид цялото това кино, с което бухат децата и въобще и възрастите в днешно време, е много трудно нещо да ти направи впечатление в какъвто и да е жанр. Независимо дали е комедия, трагедия, трагикомедия, просто всеки ден се бълват невероятно много филми и то повечето на една и съща тематика, с един и същи сюжет, просто различни актьори. Затова е толкова трудно любопитството, интереса на, ако говорим за младото поколение, нали, вече, да бъде прихванат. А и в България, аз лично от определено време съм спрял да се занимавам така, както се занимавах до известно време с кино, просто защото по някакъв начин съм, не знам дали правилната дума е разочарован, но и не ми харесва хората, с които се работи и начинът, по който се работи и нещата върху, които се работи. Тоест, проектите, на които аз попадам сега, не ми допадат. Или са прекалено трагични. Трагични не говоря като изпълнение, говоря като замисъл. Просто хората, когато хванат да правят трагедия, правят само това. А според мен не трябва да е така. На публиката трябва да се представя нещо повече в жанър трагикомедия, защото по-лесно бива възприемана истината, когато е поднесена чрез една дяволита усмивка. Неочаквано! Неочаквано мъдри! Това е най-сложният жанър. Това не всеки може да го А може и да не могат. Със сигурност, поне аз не съм попадал. Затова казвам нещата, на които аз попадам, защото със сигурност има... Изнервено ли е на снимачната площадка днес? Защото ето, чуваш ли, на тях дори им е оставало време за игра. Да не говорим, че едно време... Вие всъщност колко време снимахте този филм? 3 месеца. И още 6 месеца го озвучавахме след това. О-о-о! Повече! Да, не, толкова сега по-бързо се случат нещата определено. Само 3 месеца. 3 месеца. Цяло лято. Пуснаха ни от Министерство на народната просвета тогава. Да. Имахме писмо, вместо да свършиме... Учебната година. На 15 юни или на 15 юни? Само да кажа, там... че той помни повече, защото е по-малък. Сколко месеца? Въпросът е, че свършихме някъде 1 май или нещо такова. Тоест, имахме 2 месеца свободно и оттам, като почнахме да снимаме, снимахме до началото на септември. Всъщност, Драго, най-страшно беше и за мен най-сложно и най-трудоемко и как да кажа, беше озвучаването. Значи, озвучаването на филмите тогава се правеше в София Прес. Да. Влизаш не знам колко метра под земята, на един огромен монитор срещу те пускат филма, ти си с едни слушалки и трябва... И на практика трябва отново да изиграеш ролята си, напасвайки... Да си напасвай интонационно. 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 Всичко и е написано, защото... по отварянето на устата. Марти, представяш ли си? Аз също съм озвучавал, да, обаче аз доколкото знам поне американските филми, това е едни 60% от работата. Снимат каквото снимат и после всичко озвучават наново. Поне аз, доколкото знам. Най-тежко е, че има звуци някакви. Да, се ги правят реалните гласове. И всичко. Имаше специален човек, мисля, че Юлето се казваше, която пишеше, защото примерно правим 20 дубъла. Да. Два от тях са разкошни. Обаче сменили сме някаква реплика. И тя задрасква и пише 18 дубъл супер. Обаче вместо да се каже разкошно, е казал вълшебно. Да. Защото после като напасваш думичките, изчезва. А и случаи, в които не можеш да разбереш какво се казва, защото той е без звук. От всички, които споменаваме, обаче на първо място трябва да споменем режисьора Петър Каишев заради брилянтната му работа с децата актьори. Ако има постижение на онова кино от онова време, то е блестящата работа с децата актьори.
Няма да ми се сърдиш. И това си личи. Но част от децата актьори от твоето поколение са ужасно фалшиви. Със сигурност. Преиграват, докато онези детски филми се превърнаха в събитие не само защото излизаха веднъж на високосна година, но и защото бяха много талантливо изиграни от децата актьори. Актуален ли е блестящия за времето си сценарий на Хейм Оливер за Рицарят на Бялата дама? Какво от снимките на филма никой няма да забравя днешните ни гости? Могат ли кадрите, които ще ви припомни, да заинтригуват един днешен тинейджър? Отговорите на тези въпроси след малко. Е, новия, ще викаш ли още? Дали рече? Добре, сега великодушно ще ти отпушим устата, само че викнеш ли, ще ти залепим отново безпощадно с резолирбан. Ти мръсника, яла да те видя, яла да те видя по-отблизо. Не се страхувай, не се опитвай! Оставайте, Лори! Штриковеш, а? Штриковеш? Ух, вихни се! Дей! Давайте, зуба! Сега от мрачните подземия на Опия Термалия ще излезе призракът на цар Михаил и ще те завлече в фаталните си мазета. Момичета, вижте го. Ти си новият. Значи пак данковци. Все така правят новите. Наричат го кръщаване. Защо не ми помогна с нощи, когато... Аз съм късоглед. И пея в хора. Валери иска да напердаши Тото. Някак го напердаши, но не типиха. Тото иска да направи Валери на кюфте. Някак го направи, но на шахматната дъска. Разбира се, не веднага и двамата ще загубят. Защото Тото не знае да мести шахматните фигури на таблото, а Валери не знае правилата на борбата. Да им дадем срок. Това спартакиадът. Какво ще кажете? Гениално! Аз схващаме на наградата. Може би съкровището на цар Михаил? А къде е то? Не знам. Може би някъде под нас. Трябва да го потърсим. Даже споразумение можем да сключим за двубоя. Аз не искам. Защо, бе? Защото не искам да ставам тъп борец за това. Правилно. Ама и аз не искам да ставам завеен шахматист. Дет се разлепва фатално, като го плюнеш по носа. Ти е ме убива. Ей, слушайте! Гръбатко от болница! На смъртно легло! Новият е виновен! Новият е виновен. Той бутна Гърбатко. Новият е виновен. Той отказа да приеме предложението на Гърбатко за турнир. Извинете, може ли? Какво? Да ме освободите от физкултура. Защо? Какво си е случило? Много съм болен. Боли ми синузитът, кашлям, кихам. Имам ревматизъм, може да съм малокръвен. Нищо ти няма. Но, щом не ти си играе? Свободен си. Колко? Тежи? Цялата? Земна? Атмосфера? Земната атмосфера тежи 510 по 10 на 13 степен тона. Майчице мила, има ли още мозъци в тая страна? Ти я откачат. Заради едни дървени куклички. А аз, Селке, да знаеш, като стана шампион на България и като започна да побеждавам безпощадно, ще получа златен пояс и ще потувам из целия свят. А ти, Елке, ще ми станеш до живот на приятел. За известно време. А аз ще те лозя навсякъде с моят червен Rolls Royce. Ммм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 мmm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 
откриваме нашата художествена програма. Ще имате удоволствието да видите първо действие на незавършената пиеса, наречена Съкровището на цар Михаил Шишман. Автор Спаска Спасова. Но понеже артистите не са готови, защото още репетират, можете да потанцувате. Като първи номер ще чуете песента «Аз не съм вече дете». Композитор Спаска Спасова. Диригент Спаска Спасова. Солист Спаска Спасова. Всички момчета с мен се закачат, вече ги изпълнят рева. Търза на някого да се оплачат, на какво прилича това. Банко на двора ме спъна опасно, то ми сложи в супата сол. Аз съм момиче, не би ли е ясно, защитете нежния пол. Аз не съм буква безгласна, аз не съм вече дете. Всеки вижда, че съм порасла, ау, вижда, както си ще. Ти не си буква безгласна, ти не си вече дете. Всеки вижда, че си порасла, ау, вижда, както си ще. Ако сега толкова години по-късно те накарам да запееш песента, ще си я спомниш ли? Започвам. Ванко и Ганко ме дебнат край входа, вече ме хваща от тях главобол. Аз съм момиче, жена по природа, защитете нежния пол. Истинска звезда. Абсолютно. Култови реплики. Прави ли ти впечатление, че го размяха до сълзи? Абсолютно. Него, който никога не е гледал филма. Заинтригува ли те това, което видя? Да, определено. Сега ще гледаш филма, обещаваш ли? Да, обещавам. Аз съм ви казал още преди ефира. Ако трябва да бъда много честен с всички вас, детското кино от тези години понякога имаше отвратителна идеология. Но в детското кино от днешните дни понякога има отвратително продуктово позициониране. Така че нещата може би се балансират. Нямаше кадри с пионерски връзки. Умишлено изрязахме една част от интригата, в която все пак се напомня, че вие сте едни дразновени пионери и в училището и спорта. Това беше част от живота тогава. Това е част от живота ни. Това беше част от живота ни. Така беше. Брат ти се уредил с връзки покрай тебе, посочи го в клипа на Спаска Спасова. Така е, защото много интересно беше всичките асистент-режисьори, като правиме масови снимки, всичките, които участваха в екипа, водеха децата си. И ако имаш братя сестри, доведи ги и тях, за да има там по-богато тълпа, да има масовка, да изглежда масивно. Ние децата, връзници на героите от детското кино на онези времена, смятахме, че да се уредиш с роля в такъв филм, трябва да имаш железни връзки. Най-малкото Войчо Владика, както се казваше. А не беше така. Виждаш ли? Не беше как така. Са изпуснали? Как са ме изпуснали? Аз ще кажа един абсолютен факт. Петър Кришев, Бог да го прости, разкошен човек. Той беше много широко скроена личност. Човек, с който може да имаш много лесен разговор на всякаква тема. И невероятно ерудиран. Имаше подход към децата. Да. Имаше подход. Той сподели с мене, че са забавили снимките на филма с 2 години и половина, тъй като не са могли да намерят изпълнител на главната роля. Да. За моята роля. И са обикаляли цяла България по училищата да намерят дете. И мен съвсем случайно ме намериха. Аз бях на гърба на един от моите съученици, който беше закачал брат ми нещо. Мен за това не са ме забелязали, защото аз винаги съм бил леко пухкавичък. Ти доста болнав изглеждаш във филма. Такъв. Трябваше да е така, му беше ролята. Аз да кажа и за моята си роля. В самата книга и в сценария няма Спас Дългия. Мъжка роля. Сценария е пренаписан заради тази звезда. Знам, аз съм гледал ваше
предишно интервю, в което разказвате там и творчески истории относно избирането. Изведнъж от Спас Дългия става Спас Кадългата, но то беше, цялата история беше много интересна, защото... Ти всъщност познаваш Каим Оливер. Аз имах предишен филм, който беше Федерацията на династронавтите. Пак по сценарий на Каим Оливер. И фактически беше интересно повече как в първия филм ме бяха взели. Аз бях избягала от нас с откраднати пари от портфела на баба ми, от Кюстендил, на гарата. Три пъти минаваше там кондуктор и ме пита, а майка ви къде е и баща? Тя отиде до туалетна. Така. Е, после дойдох. София. В София. Взех си такси от, да, от Централна гара. На Патриарх Евтимий в един апартамент бяха пробните снимки, така наречени тогава. На СТФ екран. Имаше разни организаторки, които ни носеха туйоно и те ме питаха, майка ви къде е, баща ви къде е? И аз казвам, ами те слязаха да ми купат закуска, различни неща, при което дойде и моя ред. Аз гледам бързо, защото последния ми влак... Да не изпуснеш влака за Кюстендил. Да, явявам се с песни на Лили Иванова, която аз обожавах и още обожавам. Явих се с... Коя песен? Не, не дай да ме докосваш. Стари мой приятел. Да, стари мой приятел. И песента от Федерация на един астронавтите е по музиката на Лили Иванова. Зная аз това ще стане, Фани пее така. Така, изпуснах аз влака. И пак такси, върнах се до гарата и вече се предадах на един чичко милиционер. Викам аз така и така, вече съвсем няма как да се прибера. И той... И оттам по етапен ред звънна на полицията, оттам баба ми получила някакъв сигнал, че аз всъщност съм заминала, някой ме видял на гарата, Кюстендил е малък град. И прибрах се, пях им песни във влака, на полицая на влака, на кондукторката, как съм се представила. Викам, сега ще ме пребият, моля ви се, пазете ме. И чичко полицай отпред... Ние вървим и той вика, само няма да я биете. Само няма да я биете. При което ме пребиха. До нас има една права улица, такава дълга. Тогава децата още не знаеха телефона на закрила на детето. И бях на училище. Е, така седях на юмручета тук, защото не може да се седне. За това по какво си приличат и по какво се различават сюжетите на онзи денешното и днешното българско детско кино, а също и световете на големите и децата отпреди и след, през очите на три много големи звезди от екрана. Баща ми, чакай. И сега какво правим? Имам идея. Айде. Айде, ама къде? Нямаме къде да ритаме. А те няма да има къде да строят. Какви са пораженията? Ще ти кажа аз какви са пораженията. Какво сте правили навън толкова късно? Играхме футбол. Да, играхме футбол. Момчета, имаме голям проблем. Колко време? Поне 2 седмици. Е, браво! И сега нов вратар откъде? Какво ме гледат? Не, няма да стане. Не.
ти, Тане. Липсва ми стерилната лабораторна среда. Раз, два, три, четири. И забавни игри. Представям ви кафявите мечки и дивите котки. Та-да, новата ти лаборатория. Представи си свят, в който всички уреди работят, но никъде няма кабели. Учета, то ще да ни прекарва без жишо електричество. Така ли? Така. Наши спогомогньове фенери, привет електрически кружки. До вчера беше моя най-добра приятелка, а днес вече си на негова страна. Кажи ми честно, приятелка ли си Виктор? Какво значение има? Има. Ако си приятелка с него, не можеш повече да си приятелка с мен. Приятелите не си поставят условия. Хайде, бъде, дърпай! Ти правиш виза? Аз съм пацифист. Кво? Не причинявам болка на друго човешко същество. Върколака! Ето го! Няма го, провижа ти се. Даме! Няма ли да е страхотно да си го взема за домашен любимец? Представете си свят, в който токът се разпространява без помощта на жици. Засрами се! До тебе се хилеше на откъсите от рицаря на бялата. Това ми е познато, разбира се. Аз съм го гледал вече много пъти. Страхотно. Особено втория филм, аз съм впечатлен. Ами там съкровище, тук научно откритие. И на двете места... Не, тематиките са, да. Първия малко драма нещо ми се видя, такова малко тегаво. Кой го е правил сега трейлера, не знам. Отношенията деца-родители винаги са така част от сюжета и в рицаря също са загаднати. Да, разбира се. Не с родители, но с по-зрялото поколение, да го кажа, с възрастните. С учители. Са се променили. Да. Но аз понеже обичам по-фантазьорски такива работи, то е втория за мене. Добре, не ли се стори, че сякаш сте го гледали? Не ви ли изглежда познато? Абсолютно. Какво свързва във времето през толкова много години добри български филми? Ами, аз мисля, че желанието най-вече е да играеш себе си. Защото детето, то не може да се превъплащава в много артистични роли. Това е работата на всъщност на режисьора, да открие истинския актьор в същинския характер, който съществува в това дете, да изиграе себе си. И оттам нататък вече то се учи как да бъде актьорлъка. Как е актьорлък, каква професия. Лесно ли ти беше да работиш с твоя режисьор? Да, ние с Адрен Хаджи Василев сме работили и преди, но аз преди това занимавах и с театър. Всъщност с театър започнах и някак си така по-лесно навлизах в процеса на правене на филма и преди това имах разни други проекти зад гърба си. И може би за мен не е представлявало такава трудност, колкото за някои други най-вероятно, но да, доста лесно се сработихме. Тодоре, прави ли ти впечатление колко свободно говори? И естествен. Колко естествено се държи. Да, абсолютно. Ако се върнеш назад във времето, ти със сигурност си бил спечен, абсолютно. Както казват днешните тинейджери в България. Абсолютно. Освен това, ти почваш да се обвиняваш, че си сбъркал една думичка, примерно, в това, което си го учил цяла вечер. Ти си учил 3-4 епизода, в които участваш, защото когато се прави филма, това е една магия. Ти го гледаш от начало до край. Но той не е направен така. Ти работиш върху втори епизод, 7 и 11, които се случват на едно и също място. А те се случват в различно време във филма. Ти се прообличаш, отиваш с нови дрехи, нов имидж, нови реплики, нова кореспонденция с другите деца и така нататък. Любопитно е, че във вашия случай... Това да ви открият става едва ли не случайно. Независимо, че тя се вдига и бяга от къщи, за да се яви на тези проби, за които странно, как си научила в тези години? Да, имаше едно списание кино. Мъничко такова, глансирано списание. Бяхме абонирани. И в него са пуснали обява. И на най-задната страница пише, даже не съм гледала, представете ли си, аз съм имала късмет, защото кой ти разбира на 7-8 години там брой и еди кой си, от коя година. Аз просто намирам това списание, зад гледам, търсят се деца за снимки на български филм. А теб те намериха? При мен, значи първо за случая Кюри, бяха дошли в школата,
когато тогава бяхме в сатиричния театър всъщност. И там се запознахме с режисьора, после снимахме филма и оттам татък вече се познавахме за случая. Тоест, намерихате там, където започнах. Където отиват децата, които мечтаят да станат носители на Оскар. Но, драго, да не забравяме и друго, да не спестявам аз разни неща, нали, да излезе, че така изведнъж. Аз пеех в Сребърни звънчета, първото, което е. Щях да го кажа в следващия, и, така наречен, блан. И фактически блан. Имах претенцията, че мога да, нали, да се явя на тия пробни снимки. Тоест, аз бях участвала тук-там. Много пъти са много телевизионни снимки, да, предавания. Името ти блести на много места в Златния фонд на Българската телевизия. Ами, без да се самоизтъквам. Самолета за Атина. Ще те снимаме и другата седмица в предаване, посветено на тази наистина изключителна вокална формация. Сребърни звънчета, град Кюстендил. Да, да. Колко плочи с детски песни изпяти от този великолепен състав. Хубави песни. Да. Хиляди песни. Хиляди плочи, хиляди песни. Наистина, Бог да я прости, тук е момента да кажа, че Ангелина Милева почина миналата година. Но на 90 и няколко години, слава Богу, да, но остави нещо след себе си. Поживя много нещо. И имам чувството, че я крепеше тоя детския дух. Тя имаше, да, такъв заряд от децата, че не остаряваше тази жена. Още нещо, което със сигурност е останало в тайна 30 години след Рицарят на Бялата дама. Любопитната история на романа «Как станах кинозвезда». И защо никой не видя Надя Милушева да блести в главната роля на телевизионен сериал със същото име? И каква е истината, цялата истина и само истината за това? Защо порасналия Тодор се отказа от актьорската професия? Ще го разберете, когато все пак си припомним как един борец и един шахматист могат да станат истински рицари, макар и на кино. Първо. Отборът Дан Колов става помощник на другарката Комитова от педагогическата стая в борбата с детската престъпност и хулиганщината в града. Второ, целият отбор, начало с неговия капитан, се задължава до един месец да има по математика най-малко четворка. И как да откопчим оная фатална четворка по математика и прочи? Не бой се, ще ни праска чистаци като преди. Ние сме славата на училището. Да, ама директор каза, че старите щаци са кофти щаци. Вече не важат. Ще трябва да зубрим. Фатално. А упражненията по математика ще ми правите вие. Ей, 100 пъти и половина съм гледал този филм. Страхотен е! Един срещу всички. Добре, от днес започваме да готвим експедицията. А сега, точка 2 от дневния ред. Спаска, имаш думата. Ако продължавате така, вие никога няма да се научите да играете на борба. И старика ще разтури нашия шах клуб. Разширяват се. Трябва да тренирате повече и да решавате задачи. И най-важното, да намалите яденето. Защото от много плюскане мозъците затлъстяват. Валери, нали все още сме годеници? Да, разбира се. Тогава ти пожелавам да победиш тото с туш и мат. Резултати от първата част на турнира. Борба. От 5 срещи отборът на Дан Колов спечели 4 и загуби 1. Общ резултат 4-1 за Дан Колов. Кой ти е крив, че не можа да победиш тото с туш? Годениците се обичат не само заради победите. Годениците се обичат дори до сватбата. Даже когато един изпадне в беда и му направят туш или мат. Това не е любов, това е съжаление. Ти искаш ли да бъдеш съжаляван? Не искам. И ще стъпите в горещата вода. И ще вървите по нея, додето стигнете каменния чатал, що разделя реката на две. И ще тръгнете по левия ръкав, додето стигнете до голямата стена. Ще направим ход на офицера. Нищо не разбирам. Защото си тъпак по шахмат, за това. Да. Ще отклоним водата по диагонала към десния ръкав и готово. Гениално, давай. Внимавайте, че е горещо. Ей,
Виж, виж! Као. Кога е Као? Сестра! Аз предлагам още тази вечер, след като приберем съкровището на цар Михил, да върнем водата в старото и корито. И ако отново потече в банята, значи ще спасим града от гибел. А ще кажем ли на Гърбатко за пещерата? Глупости! Никакви приказки никому. Пещерата трябва да се запази в най-дълбока тайна. Никой до сега не е успял да проникне в подземията. И никой не знае дори приблизително къде се намира щабът. Значи трябва да се провери на място. Да, през лятото, когато дойдат археолозите и пещерняците. Учителю! Учителю! Чувате ли ме? Учителю! Стига си дрънкал, гросмайсторе. Давай да го изнесеме. Ами носилка? Няма нужда от носилка. Ние ще го изнесем. Давай. Ама, и аз ли съм вече рицар? Да, ти също си рицар. Като Тото и като Валери. Но нали не съм победил никого? Нищо, ти си истински рицар. Е, щом така мислиш? С връзките няма как. И годиницата ти по-висока от тебе с една глава. Затова бях 12 годишен, това говорят. Нали знаеш, че в този период на израстване момичетата се развиват по-бързичко и те са по-високички от нас и ние ги догонваме след това. След Елена ли не си виждала от 25 години? Много отдавна не съм я виждала. И нея. Въобще и не знам какво... Поддържам с нея какво във Фейсбук. Ето, ти поддържаш във Фейсбук, той пък поддържа с Митко Ганев. Да. Контакт във Фейсбук. Аз исках да кажа обаче, че откритието на този филм специално на Рицарят на Бялата дама беше Валери, т.е. Тошко. Защото то, ние пак някъде бяхме поигравали и така нататък. А той от никъде дойде и такава роля и толкова... Просто той си е на самото място. Аз ще споделя с тебе, майка ми като ме избраха за филма да. И казах, нали, ще избран сте да участвате в... нашия филм. И майка ми почна да чете веднага сценария. Книгата на... Не, сценария не беше готов а, още. Да. Книгата. Книга. Леле, ма това си ти, бе! Ма това си да, ти, бе! Да, мамо, да. Аз вика те познавам като син. Знам, каква си ти. Така ли каза и майка ти, като прочете за първи път сценария? Не, аз за сега доста се различавам от хората, които играя. Може би, защото се ми дават едни такива по... Не знам, едни очилатковци, едни по-към науката. Аз в живота не съм такъв. Затова пък е и по-интересно да ги играя. Така да излезна малко... Чисто актьорски, по-голямо предизвикателство. Да, да. Те едва ли не са играли самите себе си. Но са се справили страхотно, поне така като и гледам. О, и аз бях философката. Цялата история в пещерата, аз ги вода, показвам. Да, виждам. Аз сега контактувам на свръх ниво с монах Андроник и там. Така че... Сподели ми, че докато филма излезе на екран, си пораснала цели 2 години. Да, да. Еми, на колко бяхме то ще... Ами аз бях на 12, това беше 81-а, го снимахме лятото и го давах... А премиерата на филма е... Премиерата е 83-та нова година, 1 януаря. Да, точно така. 80... Година и половина по-късно. Аз няма да кажа на колко съм била, за да не смятат зрителите. Но да, 2 години... Близо 2 години. 2 години близо, да. Пак заради годините се разминаваш с... Още една звездна роля в биографията си. Как станах кинозвезда? Вярно ли е, че този роман на Хаим Оливер е написан едва ли не за теб? Не едва ли не, а за мен. Аз имам книгата с посвещение на Оли. Оли много искаше да направим някаква като американска такава мюзикъл, някаква версия, как изведнъж в един куфър попадам някъде... В филхармония, в чужбина и ставам там огромна звезда. И ще ти кажа едно нещо, много държа да го кажа в памет на Оли.
Момиченцето в книгата се казва Роси. Моето име Надя в превод от иврит значи руса. Капка руса. Виж с колко замисъл го е написал и аз я чета и след години откривам послания вътре. Оли беше изключително привързан към мен, не знам защо. Ролите в тези знаменити, незабравими детски сериали, Гласът ти, който пее една от вечните български песни, песни към вечни български филми. Те ли ти отвориха вратата на Театралната академия? На Завитис ли става дума? Принципно аз трябваше да кандидатствам в естрадния отдел пеене. Където всичко беше... Консерваторията. Да. Всичко беше готово вече. Бяха ме приели, дет се казва. И в последния момент аз решавам да кандидатствам в Витис. Там обаче не бяха много така отворени към децата актьори. Имаше някаква предубеденост към децата актьори. Не ги обичаха във Витис. Мен ме късат първа година, втора година, трета година. Мен ме приемат на четвъртата година. Едва. Знаеш ли как ни казваха? Штампа. Тоест... Марти, чуваш ли? Да. Не ни искаха. Да. Но аз продължавах тъпо и упорито да кандидатствам, при което на финала някак ме приеха и Илков ме прие мен. Но тъй като родих по време на следването, останах след това в класа на Боню Лунгов. Иначе Атанас Илков ме... Актьорско майсторство за Куклен театър. Да, актьорско майсторство за Куклен. Голям късмет си имала с това, че те е дипломирал Боню, защото той е един невероятен. Да. Аз много исках да попадна там, защото... Изкуство не, че професор Илков не е колос, да, но шанса за една пееща актриса, за една... Аби за един млад човек, нали? Там се правеха по-модерни... Да, по-модерни, особено за времето си представление. Да. При всяка една среща между теб и журналисти, било то в печатни издания, било то в... електронни медии, да ти задават един и същи въпрос, сигурно ти е втръснало. Защо не? Аз ще го задам по малко по-различен начин. Колкото повече расте човек си, толкова по-често си прави равносметка и се обръща назад. Защо все още продължаваш да си на мнението от онези детските си, младежките, ранните си младежки години, да не продължиш следването си в Театралната академия, да не продължиш да се занимаваш с актьорско майсторство, да се снимаш други български филми? Сега, значи отговор е доста кратък и ясен за мене и аз не съм го променил никога. Тоест, аз свирих на пиано от 5 годишен. И се занимавам с музика, бях в музикалното училище, след това ме подумързя да свира много на пиано, защото трябваше много повече да се свири. Баща ми каза, тогава ще минеш на Валдхорна. И всъщност вече аз учих да свиря на Валдхорна, докато снимахме филма. И много ми беше приятно, като направихме филмите, славата след това, приятелства, всичко много, много готино. Обаче имаше един период от време в българската история, дето като завършиш Витис, първо ти нямаш право да кандидатстваш в две училища на изкуството едновременно. Едновременно, да. Било то консерватории и НАТФИС сега. И можеш да учиш две висши образования, но едното трябва да е по изкуството, другото да е някаква хуманитарна наука. Така, второто, което е, вече бях в музикалното училище, виждах родителите на моите съученици как безапелационно пътуваха из целия свят и се връщаха легално. Да. И виждаха свят. А родителите на мои приятели, които бяха актьори, играеха в Видинския театър, в Врачанския театър. Не казвам нищо против театрите, но имаше нещо като заточение. Те пращат там и можеш цял живот там да си останеш. По разпределение. Аз, освен това, аз харесвах киното. Аз не харесвах толкова много театъра. Не, че не го харесвам, но киното беше магията за мене, което правеше нещата да ти изглеждат точно такива, каквито те не са всъщност. Докато в тези години имаше актьори към киноцентъра. Имаше.
Имаше, но те бяха малко. Всички бяха. Те имаше каталог. Имаше си каталог. Имаше и такива, имаше... които не бяха завършили. Имаше Витис. Хора, които ето и трябваше да очакват. Поради която аз също не се занимавам с тая професия. Аз също... аз отидах да си подавам документите във Витис. Те питат за куклен или за драматичен театър. Викам за киното. Те викате нямаме кино. И аз се връщам, викам, мамо, те нямат кино. Разочарована. Разочарована. На мен ми се играеше в киното. Не ми се играеше. Марти, могат ли да те разочароват приказките на тези пораснали да, актьори? Но до някъде в момента е доста по-различно. Абсолютно. Нищо. Да. Ние говорим за нашото, на нашите години, когато обаче, ние бяхме на твоята възраст. Ти обаче имаш някакви колебания за бъдещото си развитие. Каза ми го едно пиленце. Едно пиленце. Да. Ами аз в началото споделих, че вече може би идеята от този занаят да си изкарвам прехраната и да се занимавам чисто професионално за напред с него е останала доста на заден план. Няма да зарязвам актьорското майсторство като хоби, защото вече съм стигнал до едно ниво и е разхищение на целият този труд и до някъде талант. Това трябва да го кажат хората, разбира се, но просто в момента някакси погледа ми е насочен към по-различни неща. Не ме питай какви, защото не мога да кажа. Просто имам нужда да се занимавам с нещо различно. А това да остане на заден план като хоби. Татами се казва онова, на което се изявяваш, нали? Да. Мачкаш ли? Мачкам, скоро ми предстои състезание. Европейско. Ти стискам палци. Имам два въпроса. Отговорите трябва да са с по една сричка. Първият въпрос е: ако сега изведнъж ви кажа, че това не е било запис на телевизионното предаване с БНТ за винаги, а кастинг за роля в нов сериал на Българската национална телевизия и сте одобрени, ще приемете или ще откажете? Въпросът е и към трите. Ladies first. Аз, драго, ще кажа само слава Богу. И веднага се включвам. Да, 100%. С нас ще бъдеш, с нас. Да. Едвам го нави. Уви, не. Запис на предаването е и съм много щастлив, че и на зрителите ни стана ясно. Децата са си деца, детското кино си е детско кино. Махай тая гадна, наистина гадна идеология и отвратителното понякога продуктово позициониране. Сюжет, наивно, но искрено и вярно, актьорско присъствие. Да, и филмите ще се гледат и ще предизвикват и поколение след поколение да откриват, че всички деца са еднакви. Еднакви. И последният ми въпрос. Помните ли какво е последното изречение, Марти, ти уви няма как да помниш, какво е последното изречение на романа Рицарят на Бялата дама? Няма го в сценария. О, не. Не, и аз не помня. Внимавай. Изречението е... Аз не го помня, ма се готвя. Да, ти си готвя. Готвя се за предаването. Казах, във филма го няма, там много неща са променени. Чакаха го много и славни битки. Чакаше го животът. Ох, така и стана. Какъв по-хубав финал за една детска книга. В Америка отдавна щяха са снимали втори и трети сезон на сериала, да са оженили Елка и Валери, да са се постарали достатъчно нито един зрител да не бъде заключен в лудница с диагноза опасна носталгия, докато устарява бавно, неусетно почти с пътилата на техните деца, внуци. Надали ще срещна Марти след 40 години, за да разбера разпитват ли го разни телевизионни водещи за филмите, които участва в наши дни. От цялото си сърце му желая едно. Някога да срещне някой, кой да му каже: ей, знаеш ли, помня, че като бях много малък с баба ми, те гледахме в едно телевизионно предаване. Аз тогава мечтах да стана много известен, ама после живота ми се завъртя. Минах през едни битки, не за разправене. Аз съм просто добър човек и от време на време си пускам някой стар детски филм. Е така. За да не остарея преждевременно. Тогава днешната ни среща и предаването ще имат истински смисъл.
Благодаря ви, че бяхме заедно. Благодарим, че ни покани. Благодарим, че ни покани, драго.